Здравейте, вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще говорим за вакцинационните сертификати, които обсъжда Европейската комисия. Ще чуете новини от Брюксел. Ще коментираме и какви наши граждански права наруши COVID-кризата и каква е ролята на правителствата в това. Разговорът е с Линда Раво, съветник в организацията Libertis. Преди това, вижте другите важни теми от днешния ден. Сърбия затегна мерките срещу COVID-19. От днес до 21 марта затварят заведенията, театрите, кината, фитнесите и спортните зали. Отворени остават само магазините за хранителни стоки, аптеките и бензиностанциите. Предприятията и компаниите също продължават да работят. Вечерен час няма да се въвежда. Няма да бъдат налагани и ограничения за пътуване. Медицинският екип на Националния щаб настоява за много по-дълга карантина и за много по-строги мерки. Понеделник ще бъде направен анализ на данните на новите случаи на COVID-19 и тогава ще стане ясно дали ще бъдат въведени още ограничения. С музеи, превърнати в избирателни секции, урни покрай велосипедни алеи и с възможност да се гласува направо от колата, трети ден нидерландците избират парламент. Предишните два дни гласът си дадоха хората от най-уязвимите групи. 37 политически формации се борят за 150 места в долната камера на парламента. Последните социологически проучвания показват победа за партията на премиера Марк Рюте. А ако неговата Народна партия на свободата спечели, той ще си осигури четвърти премиерски мандат. Резултатите от вота се очакват след 21 часа местно време. Два седмици след като беше признат за виновен за корупция и търговия с влияние, бившият френски президент Никола Саркози отново е на съд. Този път по обвинение в незаконно финансиране на предизборната си кампания през 2012-та. Според прокурорите, преди 9 години партията на Саркози е надвишила разрешените от закона средства за предизборни митинги. След това е била наета PR-агенция, която прикрила разходите. Разследването не е установило пряко вината на Саркози за организиране или участие в схемата. Според обвинението обаче, той е знаел и се е облагодетелствал от злоупотребите. Европейската комисия започна обсъждане за създаване на зелени дигитални сертификати. Желанието е те да помогнат за възстановяване на свободното движение. В тях трябва да бъде посочен здравния статус прямо COVID-19. Дали човек е вакциниран, има ли антитела или пък негативен PCR тест. Около какво се обединиха еврокомисарите, ще ни каже сега Десислава Апостолова, която следи темата в развитие. Здравейте, Деси! Има ли вече решение за сертификатите и ще имат ли те задължителен характер в рамките на Европейския съюз? Стигна ли се до някакво решение? Добре, от Брюксел, Жени. Европейската комисия прави предложение, което след това трябва да бъде одобрено от държавите членки от Европарламента. Едва след това тези сертификати могат да станат факт. Най-големият въпрос около тях обаче е да не се стигне до дискриминация и хората, които нямат такива сертификати, да бъдат възпрепятствани от пътуване. Европейската комисия казва, че не трябва да се стига и няма да се стига до дискриминация, защото в тези сертификати ще има информация не само за това дали хората са вакцинирани, но и всяка друга информация, свързана с тестове, отрицателни PCR тестове или преболедували пациенти, които са преболедували COVID и имат антитела. В тези сертификати ще се съдържа информация и за ваксини, които не са одобрени от Европейската агенция по лекарствата, както например руската ваксина Спутник V. От държавите членки обаче ще зависи дали да признават резултатите от тези ваксини, когато допускат граждани на своята територия. Всъщност до голяма степен сертификатите ще зависят от държавите членки. Всяка една ще решава за какво точно да ги използва. Иначе идеята на Европейския съюз е те да се превърнат не в пречка, а да подпомогнат пътуването в Европейския съюз и да предлагат унифицирана информация. Така че, например, това, което е записано в българските сертификати, да може да бъде прочетено навсякъде другаде във всички останали държави, членки на Европейския съюз. Чуйте какво каза фон дер Лайен още. What is the function of this certificate?
Как ще функционира този сертификат? Първо той ще показва или удостоверява, че лицето е било вакцинирано, или има актуален негативен тест, или се възстановява от COVID и притежава антитела. Второ, сертификатът ще гарантира, че резултатите или минималното количество данни, които съдържа, се признават взаимно във всички държави членки. И трето, целта на този сертификат е да възстановим свободата на движение по сигурен, отговорен и надежден начин. Те си останаме впечатление, че като че ли за тези сертификати настояват най-много държавите за силно развит туризъм. Така ли е и какво още интересно би откроило от тази дискусия? Това беше първоначалната идея. Всъщност тя дойде от държави като Гърция, които много искат да си върнат туристите през лятото. Но разбира се, Европейската комисия може да предложи само общи правила, които да важат, най-общи правила, които да важат за всички държави. Оттам нататък всяка една държава ще решава по-отделно, както вече казах, как точно да използва тези сертификати. Дали, например, да изисква от всички туристи, които влизат на територията си, да изисква подобни сертификати. Дали, например, ще признава ваксини, направени с руската ваксина Спутник В, ако тя не бъде одобрена до лятото от Европейската агенция по лекарствата. Така че остава много пространство за действие и на самите държави членки. Те да решат сами как да действат. Иначе се очаква сертификатите да бъдат безплатни за всички граждани, които искат да получат такива сертификати, да могат да бъдат издавани във всяка една държава членка на съответния език на държавата и на английски. Да. Разбирам. Благодаря за информацията. Ще следим темата. COVID-епидемията, която продължава вече повече от година, осезаемо засегна най-различни аспекти от ежедневието ни. Дали обаче правителствата, налагайки здравни ограничения, нарушават други наши граждански права? Организацията Съюз за граждански свободи в Европа, известен като Libertis, направи проучване в 14 страни на континента ни по тези теми и излезе със заключение, че демокрацията в Европа е отслабена. Какво имат предвид и какво смятат за вакцинационните сертификати? Йоанна Левиева разговаря по-рано с Линда Раво от Експерт в Libertis. Как стоят нещата с правата за пътуване и създаването на вакцинационни паспорти? Дали това ще се превърне в нов визов режим? И как ще се отрази това върху човешките права? Ние като група за защита на човешките права застъпваме принципа, че винаги когато правим нещо, което ограничава човешките права, трябва да докажем, че то е необходимо и че е пропорционално. Така че ако паспорти за вакцинация ще улеснят движението и ще дадат възможност на хората да правят неща, които в момента не могат, примерно да отидат на ресторант, на кино, държавата трябва да докаже, че това ще ограничи разпространението на вируса. А за сега нямаме доказателства за това. И държавата трябва да докаже, че прави всичко необходимо. Всеки, който иска да се вакцинира, да има достъп до вакцина. А хората, които не са се вакцинирали или не желаят да се вакцинират, на този етап, да могат да се възползват от други начини да докажат, че те не разпространяват вируса. Така че, ако тези условия не бъдат изпълнени, тази стъпка ще бъде заплаха за равнопоставеността. Госпожо Раво, вашата организация отчита, че пандемията от коронавирус отслабва демокрацията в Европа. Кои са сферите, които страдат най-много според проучването, което сте направили в 14 държави? Да, така е. Докладът беше изготвен от Съюза за граждански свободи в Европа, заедно с други организации, които са му партньори в съответните държави. COVID се превърна в
голяма заплаха за защита на човешките права. Под предлога за защита на общественото здраве, правителствата налагат определени ограничения, които може и да са необходими, но много правителства отиват отвъд това, което е необходимо за защита на общественото здраве. Виждаме, че тези тенденции са добре изразени и преди всичко се създават закони в извънредна ситуация. Тоест заплашени са принципите на обществени консултации, на увеличаване на правата на изпълнителната власт, което се отразява на прозрачността и качеството на законодателната дейност. Вторият въпрос е натискът върху съдебната система. И поради COVID има забавяне, отлагане на съдебни заседания и явявания в съда. Това влияе върху справедливия процес. Третият основен въпрос е все по-малката възможност за демократично обсъждане на основните въпроси, тъй като правителствата налагат ограничения на гражданите, включително протести, демонстрации, ограничения на свободното слово, особено на тези, които критикуват действията на държавата, както и достъпа до информация. И така, всъщност, това, което казвате, на практика означава, че не само новите правомощия, които си дават правителствата, са свързани единствено с здравните проблеми. Да, точно така. Това са правомощия, свързани с изпълнителната власт и необходимостта да се взимат по-лесно и по-бързо решения. Но от друга страна, правомощията отиват доста по-далече. Някои правителства, например, приемат спорни закони по време на пандемията. И те имат много малко, да не кажем никакво отношение към борбата с COVID-19. Например, промените в законодателството за медиите, за участието на гражданите в екологични процеси, проекти в Словения, законите за абортите от Полша от миналата пролет и други закони, които имат отношение, примерно, към изборното законодателство в някои държави. И така някои държави и някои правителства правят промени, като, например, в Унгария, под предлога на извънредната ситуация се създават неограничени правомощия, които не са непременно свързани с борбата с пандемията. Разбирам, във вашия доклад се засягат и някои заплахи за гражданските права в така наречените стари демокрации. Франция, Германия, Ирландия, Швеция. Какви са тенденциите там? В географски план тези заплахи са и на изток, и на запад, и на север, и на юг в Съюза. Включително и в държавите, където има силни демократични стандарти. Например, във Франция виждаме тежко влияние върху възможността да се протестира, възможността на журналистите да покриват тези протести. В Германия същите проблеми. Все по-трудно е различните групи от застъпници да си вършат работата. Кажете ми, какви усилия според вас трябва да бъдат положени, за да се запазят постиженията на демокрацията, независимо колко дълго ще трае кризата с COVID. Няма еднозначни и лесни решения. Въпросът е труден. Според мен всеки трябва да играе своята роля. Гражданите чрез своите избрани представители в парламента трябва да изискват от своите правителства да се извършват
извършват проверки да се следят действията на правителствата по време на пандемията и да се отчитат правителствата пред обществото. А пък организациите на гражданското общество трябва да продължат да играят своята роля, като следят действията на държавата и подобряват информираността. Гражданското общество е важно. То трябва да участва и да изисква отчетност. Разбира се, тези процеси се следят и от международни организации и се правят препоръки на съответните правителства с цел преодоляване на трудностите. И отвъд океана. Доклад на директора на Националното разузнаване на Съединените щати излезе с заключение, че Русия се опитвала да повлияе върху хода на президентските избори в Съединените щати миналата година. Това вероятно е ставало с разрешението на президента Владимир Путин, като Москва е работила в полза на Доналд Тръмп. В документи от 15 страници се посочва, че Русия е разпространявала подвеждащи или необосновани твърдения за потенциалния тогава победител Джо Байден. И още, че целта на кампанията за дезинформация, водена от руска страна, е била да подкопае доверието в избирателния процес като цяло и допълнително да поляризира американското общество. Русия отрича обвиненията. По информация на местни медии, следващата седмица Вашингтон ще наложи санкции на Русия и Иран заради предполагаемата намеса в президентския вот. И още една новина от Америка. 8 души загинаха при атаки срещу салони за масажи в Атланта. 6 от жертвите са жени от азиатски происход. Задържан е 21-годишен мъж, мотивите му са все още неясни. Основната версия е расова омраза. Повече от Биляна Бонева. Първото нападане било извършено малко след 17 часа местно време. Мъжът нахлул в салона и застрелял четирима. Час по-късно от полицията получили сигнал за обир в салон за масаж. Оказало се нападение с цел убийство. Нападателят отнел живота на трима души в този салон. Следващата му мишена бил салон за масаж на същата улица. Там била застреляна една жена. Тези жени бяха страхотни. Много е тъжно това, което се случи. Властите в Сеул потвърдиха, че 4 от жертвите са от корейски произход. В щата Джорджия живеят около 500 000 души от азиатски происход, което прави малко над 4% от населението. За сега властите не потвърждават дали нападанията са на расова основа. Пандемията обаче засили омразата към азиатците в Съединените щати. През последната година има скок на нападанията срещу тях. Преди дни президентът Байден заклейми атаките. Твърде често се обръщаме един срещу друг. Извършват се жестоки престъпления от омраза срещу американци от азиатски произход. Те са атакувани, тормозени, обвинявани. Превръщат се в изкупителна жертва. Но в този момент толкова много от тях, от нашите сънародници, са на първа линия в пандемията. А те са принудени да живеят в страх. След атаките в Атланта много градове решиха да засилят полицейските патрули в районите с преобладаващо азиатско население. Днес ирландците и техните приятели честват деня на Свети Патрик, техния покровител. Емблематични сгради по света отново осветнаха в зелено, но вече втора година традиционните паради в Белфаст, Дъблин и други градове с големи ирландски общности са отменени. За сметка на това ще има повече от 100 събития, отбелязващи празника в Северна Ирландия и Република Ирландия, които ще бъдат показвани онлайн. Такава е, например, онлайн дискотеката от Белфаст, към която можете да се включите. Полицията в Ирландиите също е на крак, за да следи за нарушения на мерките срещу COVID. Сигурна сме, че чаша ирландска бира не е срещу правилата. И с това ви желаем чудна вечер. Останете с България в 60 минути и до утре.